Напълно е за мен го заслужава това. Тъпия малумник бие ми 30 и почва да кива. Макс всичко има, лилава помпа. Леле. Този как вече е кацнал, бе, брат? Има ли такива хора в играта? Как мислям просто, човек. Защо има хора навсякъде, които вече са кацнали? Трябва да игра тук за скапани риби. Аз съм дет. Да, той има макс метал, брат. Никакъв шанс да го оцеля. И тук ми ще има човек. Къде е бодито на този? Златен рейнджер ли бе? Чорей бе. Да, и този е най-велики еймър на света. Оп, влизаме в стратегия направо. Уоу. И бяга навътре за нас. Не! Какво? Лиснеш на мината, с което мога да се защитавам. Добре. Леле, момчета, бил съм си оставил като това катаната и нито маската, нито Момчета, катаната бях взел. Дропвам Бях лейт взел въдица. на някакви 3 честа и получих 3 зелени си рейнджера и един сив рейнджер форспаун. Е, това вече просто е ташак. Изцяло Не мога да си чики. пикъп на бобчето! Не, това ако едно бобче съм... Не, това е било... Добре, как не съм го видял Получих това, бе, брат? 3 зелени рейнджера и един сив. И като дропвам лейт и съм на 18 лайт, защото някой ме стърши до въздух. И ме кемпат. Абе направо заеби. Право просто заеби. Може да сложа... А, той има помпа. И е рак. Бах ти тапака беше то. Нищо така решиме файтне, като е в такава жалка позиция, не мога да разбера. Къде ми е лотрабуна? Мам. Не, всички имат раци тук. Има 3 до мен и никой не ротейства от тях. Аз имаме макс пул. Какво? 49 точка ли третото място, бе, човек? Смъртеш. Тръгни. Само трябва да взема рефреш тук главата с... Дани, 4 точки сме разлика, съм топ 4000 и ти си топ 3000. 1100 места. Ма това нормално ли е, бе, човек? Махни се от мене, махни се. Добре, браво. Но решение. Това е малко... Момчета... С ням хил, той, с който ме кина, го убих и имаше... Ето съм нищо. 72 лайка. Да се база какво защита направо на Европа. Не, знам, то не е поръти. 20 килотон, не знам дали беше хакли. Но е че е такъв. Аноним. Ма бил такъв с хакове. Не, ракове. Добре, взех някаква пич лута. Което автоматично се взели с катана. Не, трябва къде скоча, бе! Къде да скоча? Се изнери са на нас. Значи, Данчо, Добре ли? просто няма бобчета, това го разбрахме, ясно, добре. О, колко бях намрал, той ще да се обръсна патката. Да се кастрира. Той няма 3 общи, а това 3 по 3 минути и 3 метра, вау. Трябва да се пръсна от сърце. Охо, направо Добре. по-да ми е спит. Кантестваме на Oni Island с 6-6 и просто е така отстрани има гол хелп на хайпер. Респект. Не скипите вече само бари. Не, няма го кажа. Юка. Не, къде? Найджириан. Добре, има един някакъв OG чест, ама не мога да ви опиша къде е. Много добре може, защото толкова пъти сме го виждали. Нали там скачахме до старото ни място беше. Бъ. Тата полицията. Стана ми яко. Охо! Оп, миксан ми в играта, добре. Туто е. Вау. Ракван. Еми, това момче тук също. Пат е микс. Не се вижда, може. Толкова мазата иска би за един ротеша не се вижда.
Бре, то не може да е тук. Противоречите ли са ви? Не ме убивай от въздуха. Хазмо, чорай бе! Да, няма се. Оп, топ 4, този е на 3 HP. Ужас. Перфектно игра, човек. Толкова перфектно игра. Колко точки си? Не знам, човек. Смисъл... не, 57 само. Ама, това е направо... А, Ужас, ти умре една, нали? Няма да се мрачи много... Да си взех един кил. Не съм взимал точка коментирам. Данчо, Да, аз съм не съм. 50. Данчо, 10. 5 кила, трето съм 59 точки. 4 кила четвърто и 5 кила... Общо имам само 5 кила четвърто. Това ми игра. Да, той ме знае бе, човек. 5 кила. Ужас, перфектно файтвам всеки. И този ми наби бати търпия шот, човек. Ако не бях наби малко по-хубав шот. Най-тъпото е като му вземеш страната, само кон, той е вътре в колона и просто... Това пролява всичко, защото той... Няма значение. Просто... Тъй, че съм Ако си можеш спокойно, ако можеш много по-фрихит можеш да видим човек, защото... Не бе, брат, как ми такова, бе? Абе, ей. Аз като 4 кила се взех да няма, защото... Тя рече... страшно. Не бе, пич, не са тук, ще се зона, брат. Защо дойде да ме ходнеш? Дойде да ми набие един хит, тъпия чекиджия. Оп, ето го и другия човек, който го е взел със Суинбон. Добра. Не умира от зона, само Ники молят. Станах на едно демидж, на едно HP от зоната станах. Като ти викаш, ще взе 9. Не ми взе 9, бях на 11 просто. Опа, кой го файтва бе? Аре, изчезвай. Аз няма да се ползвам маската. Оп, ще трябва да се ползвам. Да. Колко като си много смел. Не, просто го файтва. Да Файт. смел my fate. Бака. Защо там има един варел? Защо там има един варел? Защо навсякъде има хора? Защо навсякъде има хора? Не ме файтвай само. Да не... За това ти трябва да тригър 10. Мале, това за малко Не, сега да... Момчета, Ама как? зелено ауто. Аз без зеленото, този имаше лилава МП с зелена помпа, човек попаше ми и го убих с ауто. Останах на 3. Колко дава Сайфан? Колко дава Сайфан? 75. 50, не останах на 2 HP. Ле. Ама не, човек, смисъл... То пич си перфектно си го изяла изиграх. едната, аз съм сигурен. Перфектно си го изиграх, брат, защото започнах да стрелям първи. И първи ми ти беше на 22 с зелена ауто. Докато той по фамилията, аз съм на 100 HP и съм само с страни. И няма мац. А по-големият проблем, че аз до последно си мисля, че няма никой в пъмп пауър, добре си точка отгоре. Просто го чух последно. Но аз съм дед. О! Уинах я!